Здравей, Луис. Мислейки за утрешния матч и вече мислейки за класификацията на националния отбор, знаем, че Ферран няма да участва. Знаем за дуспата, която е оставала дадена Ферран. Какво мислите по въпроса? Добър вечер. Нищо особено. Знаем, че и двамата са специалисти на дуспите, така че това са решили. Би дуспата Ферран, така че ние сме абсолютно спокойни и разбира се доверяваме на всички решения, които вземат в предния и матч нямаше много смени, имайки предвид матча, който предстои. Мислите ли, че ще направите повече смени и ще дадете възможност на хората, така наречените резерви? Знаем, че те са абсолютна гаранция за нас. Всички футболисти са прекрасни. Независимо кой ще излезе на полето, ще ни даде резултати. Ние сме много спокойни в това. Така че разбира се, ще видим кои футболисти участваха миналия матч. Имахме 48 часа за възстановяване, така че сигурно ще дадем възможност и на другите футболисти, но знаем, че който и да играе, ще даде същите резултати и ще очакваме да получим една от най-добрите версии на отбора. Извинявай, че настоявам по въпроса с дуспите. Просто искам да изясним дали вие назначавате кой ще бие дуспите или имате някакво предпочитание към тези, които бият дуспите? Не. Просто имаме, да, значи при заучените положения наистина имаме различни стратегии и знаем кой ще бие, но за дуспите нямаме точно определен човек, кой да бие наказателните удари. Имаме много специалисти по дуспите, така че няма значение кой ще бие, но това вече зависи от играчите, който е в най-добро положение да я бие. И искам да попитам относно ротациите. Мислите ли, че тъй като се играе срещу България, ще дадете повече минути на тези, които не са взели участие в предните матчове? Не, ние винаги мислим в това да изкараме на полето възможно най-добрия отбор. Ние имаме много отговорност. Знаете, че това са отделни матчове, но всеки матч е отговорност за нас. Така че това, че България е аутсайдер, както казвате, не значи нищо за нас. Ние искаме да спечелим. Отбора има много глад за победи, така че искаме долу-горе вече да затворим класирането за Мондиала и ще изкараме най-добрия отбор, за да играем този матч и да... След като дадахте списъка, в петък има 5 играчи, които не са в списъка. И днес разбрахме, че Ферран също е извън списъка. Мислите ли, че с тези отсъствия ще смените идеята си за стратегията на матча? Ние не правим нещата само за този матч. Вече сме много време заедно и имаме много
различни стратегии и се подготвяме за различните ситуации. В този момент е такава ситуацията, така че има играчи, които отсъстват, има такива, които присъстват, така че но ние гледаме матч за матч. Също така много добре следя лигата, първенството, за да знам кои играчи са в най-добра кондиция и да ги свикам в националния отбор. За нас е голяма чест, че тези футболисти играят и са в добра форма. Всички тези, които са в отбора. Но искам да кажа, че ние винаги приоритизираме, даваме предимство на екипа, на отбора. Няма значение от футболистите за нас всъщност така да кажа, на второ място. Ако утре отбора не загуби, ще имаме рекорд за победи на националния отбор. Този отбор спечели европейското, спечели една лига на нациите. Какво мислите за Мондиала? Какво мислите също и за другите отбори, които имат вашия рекорд? За нас няма такова разбиране да подобряваме рекорди. Не сме говорили с футболистите по този въпрос. За нас най-важното е да се класираме на Мондиала. Така че това е най-важното. Но всичко това, знаете, се постига матч след матч. За нас е важно да побеждаваме всеки матч и да играем добре. И това е всъщност нашето разбиране за играта. Искаме да продължим в същата динамика и да продължим да се доказваме и да подобряваме играта си. Тази група, която имаме в отбора, е най-доброто, което имаме в момента. Относно контузиите, знаем, че има някои футболисти, които независимо от контузиите или това, че имат някакви леки оплаквания, играят със своите клубове, но не идват в националния отбор. Така ли е или... Не мисля, че е така. Когато ние извикваме в националния отбор футболисти, те са професионалисти и всички искат да играят в националния отбор. Така че това е наистина истината и няма такива неща. Наистина има футболисти, които когато се чувстват с леки оплаквания, може би не могат да играят в националния отбор, но това зависи от всеки един, от лекарските екипи. Ние също разглеждаме тяхното състояние. Говори се много за тези контузии. Също искам да попитам относно контузията на Габи. Може би тази контузия на Габи, която ти беше свидетел и наистина го прием много тежко, какво мислиш за това? Това от моя страна вече наистина е преодоляно, но това е спорта, това се случва във всички спортове, има контузии, аз не мога да направя нищо. Но наистина за мен беше много труден момент, когато се случи, защото той се контузи точно когато аз пристигнах и за мен беше наистина много, много лош момент и лошо преживяване, но това всъщност е
една проверка за състоянието на всеки човек, защото като преодолееш един такъв лош момент, както от моя страна, така и от негова страна, винаги получаваш нещо по-добро. Днес се контузи. Феран? Не се е контузил. Можеш ли да ни изясниш това? Аз мисля, че мога само да коментирам това, което изкара като информация Барселона. Но аз не мога да дам повече коментари, не мога да направя повече коментари относно неговата контузия, защото ние по принцип селекцията на отбора е с футболисти, които са на 100%. И в момента Феран не е в най-добрата си кондиция, така че просто се реши той да напусне отбора и да започне да се възстановява от тези леки оплаквания. Не е голяма контузия, но така че решихме той да напусне. След като говорихме за тая добра серия от мачове, последният, който като загуба беше в Глазго, в Шотландия. Как си спомняш ония матч, който беше последната загуба след тази серия от победи? От всичко се учи. Беше една доста лоша загуба, но ни направи много по-добри, по-силни. И мисля, че тук имаше един въпрос от Мигел Анхел. Той ме беше попитал какво промени в отбора, за да се получи това. Но аз му казах, просто не сме променили нищо. Това беше всъщност работата по нашата идея. Тоест, ние нищо не направихме, само работихме по определената идея, която имах аз, да излезем по-силни като група, защото представянето ни в Лигата на нациите беше идеално, знаете, и просто този матч ни даде повече криле. Искам да те питам за Само. Той е играл много малко с отбора. Какво му липсва, за да продължи да играе в отбора? Ами това е един доста млад футболист, така че трябва да продължи да се развива. Той е много добър, но знаеш, че е много трудно да си направиш място в този отбор, в тази селекция. Така че различните стратегии и сценарии, които създаваме преди всеки матч, мислим за всеки един от играчите, как може да заеме определеното място, но за сега няма такъв голям шанс да играе, но за бъдеще знаем, че ще бъде един великолепен футболист. Така че важното е, че Само е един много добър играч и както в отбора тук, така и в неговия клуб показва, че е много добър играч. Бих искал да ви попитам относно управлението на минутите, как са Педри и Сурименди. И другия въпрос е, че понеже Унай Симон не допуска голови, с него ли ще продължите? Нямаме намерението да
да подаряваме титулярните места на футболистите. Към всички имаме доверие и наистина същото се отнася и за нашия вратар. Имаме тотално доверие в него. Имаме много добри вратари, знаете, но в отбора, в нашия отбор винаги играем за нещо. Ако не е за резултата, играем за това, за нашата отговорност. Така че винаги се играе за нещо. Но за другите вратари, това, което мога да кажа е, че ще имат техните възможности. За другите играчи също, но ние даваме възможност и преценяваме кои са най-добрите, за да излязат на терена. Искаме да извадим на терена най-добрите, за да имаме най-голяма гаранция, че ще спечелим. Не е много лесно. Никога не е лесно. Искам да направя една малко да задам един по-локален въпрос от Вайадолид. Мислите ли, че утре стадиона ще подкрепя тотално нашия отбор? И какво мислите за тази ситуация? Знам, че утре ще бъде наистина едно специално изживяване, да играем тук, както сме го правили и преди. Наистина беше много отдавна, но утре, разбира се, ще бъде една много добра подкрепа от локалната публика и аз виждам наистина тук растежа на клуба. Има голям растеж относно вашия клуб. И виждам, когато ходя тук по улиците, между другото, виждам само червени фанелки, така че има един дух, който наистина се възобновява в Валядолид и мислям, че с националния отбор това е нещо, което предизвиква повече фенове и се надявам наистина да бъде една фантастична атмосфера утре. Връщам се на темата относно минутите и възможността на различните футболисти. Мислиш ли, че някой от играчите би могъл да не иска да оставят титулярното си място, въпреки че има някакви оплаквания? Не мисля. През октомври не мисля, че има такива. Ако беше май, може би да, би си го помислял, но октомври невъзможно. В момента футболистите мислят ден за ден и всички футболисти мислят за следващия матч и за следващия. Мислят и са концентрирани върху това, което имат ден за ден, а не мислят за бъдеще. Искат да бъдат наистина част от националния отбор, но те винаги мислят в сегашно време. Много трудно е да мислиш в футбола в бъдеще. Но това, което искам да кажа, че всички футболисти, които са свикани тук, са едни големи професионалисти. Връщайки се към темата с ротациите, кой бихте сложили като титуляр? Борха Иглесиас или някой друг? Всички са много добри, и двамата са много добри. Ще видим как се чувстват утре. Аз също съм много за това, което чувствам на деня на матча, така че ще го решим утре. Така че мисля, че това ще покаже какво ще е моето решение и това, което чувствам и усещам в футболистите в деня на матча, ще бъде много важно да взема това решение, кой да започне с тази функция в титулярния състав утре.
Така че мисля, че това, което говорихме миналия ден. Hola, ¿qué tal? David Álvarez del País. Здравейте. Si mañana la selección no Ако pierde igual a утре un récord histórico de отбора 29 partidos спечели, seguidos, ще постави нов рекорд от 29 незагубени мача. del 2010 o 2013. Това не се повтаряло от 2012 година. Как се виждаше, ако си спомнеш, през 2010 година, когато играхме в Франция, например, и сега? Истината, наистина, че дано да спечелим утре, наистина сега съм в едно невероятно поколение в момента и наистина аз се опитвам да предоставя най-доброто от мен и да дам най-доброто от мен на групата. Ще те попитам за позицията, която заемаш. Сега се връща Лапорт заедно с тебе. Наистина аз съм играл много с него, спечелили сме много трофеи заедно, играли сме доста и наистина се радвам, че мога да споделя поста с него. Така че, както казах, аз искам да дам всичко най-добро от мен и това, което ни изисква тренера. Когато някой вижда Ленорман да играе с Атлетико Мадрид, може би виждаме, че играеш по-удобно, по-комфортно в клуба, отколкото в националния отбор. Не мисля така, това е твое мнение. Чувствам се комфортно и с абсолютно доверие в себе си, в двата отбора. Миналата година наистина играх доста в клубния отбор, имах доста голямо натоварване, но сега се чувствам в великолепна форма и наистина искам да кажа пак, че давам най-доброто от себе си и искам да се наслаждавам на работата, която върша. Искам да попитам някой, който познаваш много добре, за Микел Орайасабал. Знаеш, че той е голям почитател на Реал Сосиедад и той казва, че всъщност се отделя мисленето си от клуба, но мислиш ли, че се чувства в лошо психическо състояние предвид положението на неговия клуб? Не мисля, че има някакъв проблем с това. Той дава всичко от себе си. Той може да се абстрахира от тази ситуация и да даде най-доброто от себе си за националния отбор. Спомням си преди около 2 години на този стадион сълзите след тази операция, която трябваше да направиш. Мислиш ли и относно контузията, която получи твоя колега? Да, наистина мисля, че той се оправи от тази контузия след операцията и съм сигурен, че ще продължи да се изявява по най-добрия начин. Говори за минутите, които играш с този треньор. Мислиш ли, че минутите, които ти дава треньора, са това, че те възхвалява треньора? Да, за мен това е наистина голяма чест, защото това е нещо, което трябва да съм благодарен, защото наистина минутите, които ми
дава, съм много благодарен. Аз се опитвам да върна всичко това, което той ми дава и да съм най-добрия на терена. И наистина се опитвам да правя всичко по най-добрия начин. Искам да те попитам какво всъщност се промени в теб и в клуба, за да подобриш това твое състояние и това, което даваш на терена. Какво е това, което се промени? Мисля, че има и също и малко късмет, но разбира се и работа, доста работа. Но защото понякога може да даваш най-доброто от себе си, но да не получаваш резултатите. Сега в момента съм в добра серия, наистина играя добре в двата отбора, както в националния, така и в клубния. И наистина се надявам да играя, да продължа и да вкарвам повече голове. Както се каза, Испания е отбора с 28 мача без загуба. Мислите ли, че това може да допринесе малко на психическото състояние и да се отпуснете и да не се получи тази 29-та победа? Не мисля, че това може да се получи. Надявам се да не се получи. Ние излизаме на терена, за да се класираме за Мондиала и на моя пост наистина не мисля, че ще има проблеми. Но разбира се, знаем, че отборите отсреща също и играят и трябва да сме много добре и на щрек, за да не позволяваме това отпускане и да... Искам да те попитам как се чувстваш за разлика от Атлетико Мадрид, където играеш, играйки с Куварси. Наистина аз искам да кажа, много малко оригинален съм, но искам да кажа отново, че аз се концентрирам се върху моята работа, играя по този начин, по който аз знам и трябва. И това е, което всъщност се опитвам. Искам да дам най-доброто от себе си и знам, че до мен са същите такива хора. Искам да те попитам за головете, които получава, всъщност, които не е получила испанския отбор. Знаем, че е на 0. Какво означава това за теб? Ами за мен е много добър резултат, защото това говори добре за защитата. Наистина това е един невероятен резултат. Наистина това зависи много и от помощта на атакуващите футболисти, защото много ни помагат. Така че това наистина е една от нашите най-добри черти, защото играем всички като група. Благодаря много на всички.